Здравейте, хора, Тимон е тук. Наскоро приятелят ми Сергио скочи в басейн пълен с орбис. И беше готино. И така, решихме да скочим този път в не-Ньютонова течност. Но изглежда е скъпичко. Една торба струва 20 долара, за цял басейн ми трябва бая. Мисля, че 300 кг са окей за начало. Ще ги смесим едно към едно и ето ги 750 литра не-Ньютонова течност. Но за да се получи това нещо, ни трябва някъде къде да направим сместа. Затова ще си изкопаем сами басейн. Купаем дъпка 2 метра на 1,50 с дълбочина не по-голяма от половин метър. Колкото по-голяма, толкова по-добре. Тази дупка ще изгледа, че ще събере 1000 литра. Покривам ли я с неон и направо ще земя за истински басейн. Нека да пуснем водата и да почакаме малко. О, някой са кефи тук. Много е горещо и го разбирам. Но няма да имаме обикновен басейн, но басейн с течност, която не е съвсем течна. Знаете ли как работи не-Ньютоновата течност? Може да е твърда и течна едновременно. Днес ще направим точно такава течност. Много от нея. Сергио, по-бързо! Трябва да миксираме всичко това сега и ще го направим с бетонобъркачка. Не изглежда добре. А, хора, плановете ни се промениха. Заваля здрав дъжд и се наложи да спрем експеримента. И още един проблем. Течността ни не се втвърдява. За последните 300 кг купихме още 100 кг нижесте, но в малки пакети. Течността все още не е втвърдена. Два пъти купувахме нежестета, но всичко си е същото. Да, след 10 часа и 500 кг нежесте направихме не-Ньютоновата течност. Може да вървим по нея, но не е добра идея, защото ако останеш дълго време върху нея, ще ти засмучи навътре. И е много трудно да излезеш след това. Колкото повече се бориш срещу нея, толкова по-бързо те засмуква навътре. И това е основната тайна. Ако бягаш бързо или скочиш върху нея, тя е като камък. Но ако легнеш върху нея, бавно ще започне да те засмуква. Не е много приятно чувството. Първо те натиска, след това е като желе и не е много удобно. Трето, иска много усилия да мръднеш дори и малко. Чувстваш се много безнадежден. Не можеш да се движиш въобще. И приличаш на чудовище. Вижте как те търси. Напишете в коментарите на какво ви прилича. Течността е много твърда и е трудно да паднеш в нея. А в същия момент все още е течност. Вижте как се отваря. Невероятно е! Това, което научихме, е, че не е възможно да се отдавиш в не-Ньютоновата течност, защото през цялото време те избутва. Дори да имахме 2 метра дълбок басейн за цял час, в който Сергио беше в басейна, той си летеше през цялото време, защото нежестето го избутва навън. Дори пробвахме да го бутнем навътре, но също не се получи. Защо? Направихме на Ньютонова течност дълбочина 60 см. Ако беше вода, щеше да закрие главата на Сергио, но течността не му даде да се отдави. Напишете в коментарите, ако знаете защо става така. Може би Сергио е твърде лек? Не забравяйте да харесате видеото, защото отне наистина много време да измием Сергио след това. Има бяла пудра навсякъде. Пратете видеото на приятели, натиснете камбанката и се абонирайте. От Тимон, чао, чао.